игра от OZONBG и участвай в томбовата ни за чисто нов Sony PlayStation 4, SuperYak геймърски монитор или ваучер за пазаруване. Всеки месец теглим по 3 печеливши. Онлайн. Получаваш повече. Фак! Не знам, на мен не се тесе. Мали, само вижте какво ни чака. 3, 2, 1... Let's go! Без бутане. Какво стана с крадеца, бе, човек? Не знам, той изчезна. Крадеца изчезна. Чакай, че изпуснах чекпоинта, като се загледах. Къде отиде крадеца и отидоха... Нали без бутане, бе! Е, баси мангала, брат! Той е плаче! Значи ще му запомна тъпото име и ще го банна от тъпото крю. Защо нарочно ли те бутна? Еми, дебил! Нарочота! Чакай, не се оплаква, аз съм за теб още. Е, нищо, живи здрави. Той отпред е каква купчена от коли има. Добре, там се сблъскаха. Да, и аз изникнах и съм на първо място. А така. Аз съм на четвърта позиция. Браво на тебе. Давай, завивай, зиви три! Мале, къв е тоя завой, 13 км. На трета съм вече, виждам втория. Аз съм от другата страна минал. Така, време е за first person. Е, това е елементарно, по принцип, но я ще за всеки случай ще го мина на first person. А, да се подсигуря. Мале, огъните нада. И тъп е first person ми попречи сега. Е, браво на тебе. Мали... Тук е бате Вито. Ела тука са, бро, ела тука са зад мене. Тука някой пич можеш, един пич можеш да му дадим. Той ме дръпна, той ме дръпна. Така че му благодаря. Мале, време за first person! Опа, тука по-добре верно на first person. Леле! Това беше жестоко! И first person не ми помогна по дяволите. Добре, как така ще се удара, бе? Аз съм на трето място. Аз съм на девета позиция, ева на мен. Браво на теб. Леле, монстре! За малко ще да го ударя. Аз съм фейл. Леле, финишера! Леле, финишера! Не! Второ място, дай бузме, бузме, бузме! Не! Фак! Камерата пак ми се тресе, не знам какво става. Земетресение. Задницата на масакрото изобщо не ме кефи обаче. Не па ме радвам. Мали... Това е някакъв си рейс трак, който трябва да не го фелнем. Плиз да няма бутане. Е, няма как да няма бутане просто. Чакай, че изпусна за малко човек. Мине, аз просто се докоснах до един човек и се обърнах. Е, той аз така отзор да не го бутна и... Не, аз не отзор да не го бутна, аз просто си мина и... Някакво се докоснахме, не знам. А някакъв пич тук, що да се... Да ме бутне или се опита, не знам, обаче той се обърна. Ай, бузме, пусти бе, а така бе, пусти ми бе! Не! Брат, не съм искал, това беше от скоростта, сори, мотори. Ти на каква позиция си? Честа. Аз съм на четвърта. Аз съм за теб. Дай буст! Чакай, този ме страх да не ме бутне. Аз съм точно за теб. Проблема е, че той е една обиколка. Това си е чисто предизвикателство човек да не се бута. Седем чекпоинта. А, пич, какво правиш? Казвай, казвай! Той за вас иска да ме бутне, не съм много сигурен, но ако го направи, ще си спати после. Той няма да има за кога. Добре, как така винаги вземам от буста на завоите? Еее, финиша не пред нас! Ето сега да взема, ето сега да взема, сега да взема, мана, няма как просто. Чакай ме! Финиш лайн!